Та хора, аз съм вишъл, сега изкачвам връх Шипка, почти стигнах. Ако си мислите, че това са единствените стъпала, не е така. Ето и там има стъпала. Не се виждат. Но сега първо да се съсредоточиме на Шипка. Спидърнвам набързо. Сега ще влезем в църквата. Естествено няма да снимам вътре клип. Не е църквата, крампавай. Аз ти я проваля. Музеето. Окей, тук пише работното време. О, мале. Ето там има голямо знаме. Мале, как ще да се прибие тук? Тук е топът. Тук е още един топ. Но гледката е много хубава. Ето тук се купуват билети. Само е тук да снимам гледката. Значи, тук има много топове. Там има, ако падне си риб. Си мъртъв просто. Погледнете. Доколко да знам, битката се е състояла на 21 август 1870. Коя година верно беше? 73-та, ако не се лъжа. Априлското въстание. Това беше видеото. Надявам се да ви е харесало. Ако така, се абонирайте. Дайте палец нагоре. Чао, чао!